Искам да изкажа моята радост, че днес откриваме офиса на културно-информационния център ЕРМА в Ниш. Защото по този начин България отваря още един прозорец към себе си. Прозорец, през който всеки един гражданин на Пирот и околните села може да погледне към България и да види нейните постижения в сферата на културата, изкуството и литературата. Наличието на такъв офис, на такъв културно-информационен център в Пирот ще спомогне за разбиването на някои исторически стереотипи, които през последните 100 години злонамерно бяха създавани и които често пъти се явяваха като пречка пред създаването на истинско приятелство между хората от двете страни на границата. В офиса също гражданите на Пирот и околните села ще имат възможност да получават информация по административни услуги, към които в последните няколко години се наблюдава засилен интерес, а именно получаване на българско гражданство и работни визи. Защото знаете, че голяма част от хората в региона работят в България. Също така, наличието на този културно-информационен център ще представлява и положителен сигнал към нашите туристи, българските туристи, които идват в Пирот, които дават сериозен принос в развитието на икономиката на града, в сферата на хотелиерството, ресторантьорството и услугите като цяло. Искам специално да благодаря на господин Милия Тодоров за неговите усилия, за смелостта, която прояви да стане инициатор и носител на идеята за откриването на културно-информационния център. Също така искам да благодаря на местните власти и се надявам, че нашия културно-информационен център ще намира подкрепа от тяхна страна. Пожелавам успех, попътен вятър и все така силно да работите в името на запазване на българския дух, поне на хората, които са осъзнали българските си корени.